И така хора, добре дошли в днешното видео, в което ще играем Only Up с моят приятел Алек. Преди започване на видеото, не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите по едно лайкче. На вас не ви коства нищо, на мен помагате страшно много. А сега направо да се мятаме в играта. Така, ето ни в Only Up, да я откръгваме направо. И макар че Аз ще го мина първи 100%. Ще го мина. Не, аз съм много зле, аз не мога да се кача. Не мога да направя това като тук. По-добре, значи, Така ако можеш да направиш този че шорткът. повече от сезон 3 няма да стигна. Аз мисля, че до сезон Абе, Пей, знам, че ако стигна си се. играем някъде 50 часа, за сигурност на град ще го минем. Да. Аз не съм ти мистер Би, за да играя 50 часа. Да? М, Не! Така, почвам от начало. Ще си по тъпия път. Защото паднах и тръгнах по тъпия път, защото ме мърдише почвам нормално. Тъпия път никой не го тръгна. Не! О, добре, бях на ръба. Така. Чак. Не! Добре. Айде. Let's go, man. Аз вече съм на бали това. с едно, ти помниш ли бали с едно? Да. Малите са отвратителни. Брат, винаги ми взима по едно демидж в тази вода. И на мене. Даже веднъж ми взе 2. Ей, той на мен ми е взимал 5, ама. Тъпо такова на... Не, иска да е фейворитна мапа. Ами няма па да го фейворитна. Защото Да, ме виж. падна. Заради това няма го фейворитна. Да, и аз за малко да падна заради този. Реклама. Обаче съм все пак съм на 230 метра, което кажа. Сега просто ще го спидам. Аз съм вече на шкибили тойлет. Аха. Така? Ей, тук даже още по-голям шорт, като ще да намеря. Даже не знам дали оня където е с смисъл направя рекорда за най-бързо минане на целия мап. На чаптер 1. Не, закрепих се, някак си се закрепих тук. Не знам по каква възможност от 150 метра да падна само на от 250 да пада на 220, което е супер кул. Не знам как успя да го направя. Наби ми 3 демидж. За първ път ми бия повече от 2. Сега съм при големите шкибри тойлет. Не, окей. Така. Не! Мале как ще се метна. В момента съм на 250 метра, така че... Просто не мога повярвам как ще се метна. Не! Аз ще съм на селена много гледам и той направи невъзможно да се мина. Виж тия глупости, как ти да седят по това, където мога да взимаш. Май малко се прецаках съм. Я ви какво пише? Някъде където ми излезе. Така. Минах с едното, което е добре. Ти ще минеш накрая сезон 1. Се надяваме. Аз още не мога да мина нищо. Само падам в началото. И се За драм. малко да падна по ужасно начин, не паднаха щастие. Почти съм на 300 метра. Размески малко спада, защото много се здраво съм фанал мишката. Триста метра! Аз съм на 10. И съм вече на това на края на сезон 1.
Да, вече ето го надписа Season 2. Да, сезон 2, докато минавам сезон 1. Не! Маля, как ще да падна, просто ще ще го... Между другото, като се замисля, нямаме едно падане. Проблема е, че сега някак си паднах. Как да изляза от тази часовникова кула, бе? Аз паднах в тази часовникова кула и сега не знам как да изляза. Бай сванах как трябва да изляза. Добре. Аз съм при изгъвкене. Аз сега ще би тойлет. Давно един. Аз на Season 2. Аз се опитам да го спидрънна, че да се настигна по-бързо. Проблема е, че доста трудно. И паднах, да. По най-малкия начин. Паднах, май! От Season 2 да паднеш на Season 0, там, който се води за начало, е ужасно годно. Нужно да сега ще го спидрънна. Бажо, като говори за падане. И ти си на Season 2 ли, бе? Не! Мразя ме! А сега паднах на някаква рандом къща и тук само мога да... И аз не знам, тук си еволвам. В къща си падна. Човек, аз тук паднах много дистопора, Иди на вахта, да ме гонят. Опа. И аз. Как ще пада по най-малния начин? Вече съм на 150 метра, което е добре. Три си играта вече. Не, честно, това изобщо е може ли да се направим? Вземи едно демидж, вау. А ти стигна ли сезон 2? Не бях близо. Шо, на мен ми изписа, че ти стигна. Не, ама да игнорираме факта, че за 15 хиляди, аз знам какво вече падна. Малко се метна. Стигна ли до сезон вече, като гледам си Бояна?